Представете се. Донка Михайлова, кмет на община Троян. Казвам се Йоан Дичевски. Опишете се с 3 думи като ученик. Като ученичка, амбициозна, приятелски устроена и отговорна. Амбициозен, изключително трудолюбив и огромен перфекционист. Какъв е Троян през вашия поглед? Троян е в сърцето ми, града, който обичам и една от най-големите отговорности, която имам. Моя роден град. Любимо място в Троян? Реката. Може би центъра. Кое е най-голямото предизвикателство, което стои пред вас? Да направя най-доброто за развитието, най-смисленото за бъдещето на общината. Да имам достатъчно сили да отстоявам позицията си, когато знам, че това е най-добрия, най-правилният път за развитие и да се опитам да убедя хората, които не вярват в това, че това е пътят. Може би на този етап от живота ми да вляза в добър университет. Каква оценка ще напишете в бележника на град Троян? Не мога да напиша друга оценка, освен отличен. Знам колко много неща още следва да бъдат направени и колко много път трябва да извървим до истинската шестица, но толкова обичам своя град, че не мога да му дам по-ниска оценка. Може би 6 за амбиции и 5 за изпълнение. Благодаря.